И така, твой ден продължава. В следващите 5 години в Европа ще се закрият 23% от работните места. А това са данни на проучване и така, информация, която идва от Световната банка. А професор Миглена Темелкова, ректор на Висшето училище по телекомуникации и пощи, е тук при мен, заедно с експерта по киберсигурност и изкуствен интелект Любомир Тулев, с когото се смяхме, че отдавна не сме се виждали. Този път буквално. Доста често ни гостувахте, господин Тулев, когато говорихме за киберсигурност, измами и така нататък. В случая обаче ще си говорим за изкуствения интелект, за това доколко наистина може да ни изяде хляба, иначе казано. Всички, когато настъпи изкуственият интелект по-осезаемо, леко така се изпънахме и си казахме, Боже, дали пък наистина в един момент един робот няма да изпълнява нашата работа и да останем ние пък без такава. Професор Темелкова, как гледате вие на една такава прогноза? 23% не е малък процент. Това е в европейски мащаб. Да. В световен тенденцията е още по-стресираща. Така ли? Над 1 милиард работни места ще претърпят трансформация през следващите 7 години. И периода е кратък, прави впечатление. Кратък е, защото процесите на дигитализация се развиват изключително бързо. Колегата знае, ние си партнираме с него, тъй като в висшето образование са потребни кадри от бизнеса и да, непрекъснато ги използваме, но връщам се на глобалната тенденция над 2 милиарда души, които в момента работят, се нуждаят пък от преквалификация, т.е. от надграждане на своите умения и компетенции. Така че аз приемам тази тенденция като едно предизвикателство за образователната система, защото образователната система трябва да бъде в крак с изискванията и на пазара на труда, и с потребностите на икономическата система. Замислих се доколко можем да гледаме чисто над всички тези данни. Господин Тулев, с вас пак казвам, неведнъж сме говорили за изкуствения интелект и за тази опасност, която ние определяме, разбира се, като опасност, робот да извършва нашата професионална дейност. Вие неведнъж сте казвали, че малко трудно е сега да се говори това да се случи на 100%, без човешкото наблюдение, под окото на един човек. Така ли е към момента? И изобщо, ако говорим за тези числа, можем ли все пак да дадем оптимизъм на хората, че няма всички работни места да бъдат в ръцете на роботите? Последния път, когато говорихме на точно тази тема в това студио, спомняте си, говорихме за счетоводителите. Тогава дадохме примера с счетоводния софтуер, който навлезе масово преди около 15-20 години. И тогава всички казаха, нали, това е края на счетоводителите. Всъщност, няколко години по-късно виждаме, че те все още съществуват, практикуват. Но това обаче, което се промени, е, че тяхната работа беше много оптимизирана, именно заради този счетоводен софтуер. Абсолютно същите тенденции в момента се случват. Дори ако трябва да върнем лента много години назад, с първата индустриална революция, допреди това хората са извършвали тежките процеси, дейности, впоследствие навлизат машините и какво се случва? Тези хора, вместо да извършват тези тежки дейности, на практика трябвало да бъдат преквалифицирани, те да управляват машините. Ами, абсолютно също трябва да погледнем в момента като тенденции и да се възползваме. Тоест, изкуственият интелект, за добро или за лошо, той навлиза. Ние няма как да го спрем. Неговата добавена стойност е това, че ще оптимизира страшно много процесите. И всъщност нашата роля в момента и в лицето именно на образованието и на университетите в България и не само в света е точно да може да трансформират хората, които в момента извършват тези дейности, които ще бъдат заменени тези дейности, тези процеси от изкуствен интелект, да могат да обучат тези хора всъщност да управляват тези машини. Затова казваме, че професиите на бъдещето ще бъдат интермодални, ще бъдат поливалентни, ще бъдат модуларни. Тоест, ако един човек знае само една конкретна дейност, за съжаление, той няма да бъде конкурентоспособен. Нека си го кажем. Обаче, когато един служител, един работник знае няколко дейности, как да може да менажира тези процеси, тогава за него със сигурност той ще бъде конкурентен на пазара. Така че в момента висшето образование трябва да се фокусираме точно върху това да преквалифицираме кадрите, как да могат да управляват различни процеси, как да могат да правят различни дейности, тогава те ще бъдат конкурентни на пазара. Записвам си като акцент, след малко с професор Темелкова ще поговорим именно за това преквалифициране на кадрите. Преди това обаче поглеждаме към Благой Бакриев, колегата ни от Пловдив, който е в един ресторант в Пловдив и там очевидно процесът по тази автоматизация вече е започнал. Ще ни срещне с сервитьор-робот, доколкото разбрах аз. Благо, здравей, разкажи ни. Здравейте от Пловдив. Първият робот-сервитьор в България вече е факт. Ето, показвам ви го. Всеки момент той трябва да пристигне тук при мен, за да видите как всъщност функционира.
Новата технологична иновация радва и малки, и големи във втория по големина български град. Роботът, ако трябва да се изразим на бизнес езика, е наетна работа в тази пицария. Всеки момент той ще пристигне, за да ни демонстрира как функционира. А до мен сега е управителят на заведението Николай Радиков. Здравейте! Електронният помощник какви функции изпълнява и може ли пълноценно да замени човека? Електронният помощник, първо здравейте на нова телевизия и на вашите зрители от пицария Специале и по-специално от IP Special Group. В функциите на нашия нов помощник в IP Special Group са да пълноценно да бъдат обслужени клиентите. Тоест, когато клиент седне, той по-скоро е като атракция, но е и незаменим помощник на физическия сервитьор, който е при нас. Мога да демонстрирам как бива сервиран на храната и как той се оттегля след като бъде сервирано всичко. Тоест, каква е неговата функция? Задавате му поръчки, по колко поръчки може да изпълнява? Може да изпълнява по 4 поръчки едновременно. Ето, показвам. В смисъл такъв има функция за 4 табли, които 4 табли могат да бъдат натоварени с 4 различни маси. Тоест сервичора, когато натвари нашата помощница Бела. Как се казва? Бела. Името е Бела, може да бъде пусната на 4 различни маси. Виждам, че тя и говори, издава и звук. Говори, да. Тя е доста напред в технологично гледно на точка. В смисъл такъв, че тя изпълнява няколко функции едновременно. Може да обслужва, може да говори, може да направи така, че клиента да остане възхитен от това, което... Клиент е възхитен. Вероятно, това е истинска атракция за него. Да. Но кажете ни всъщност, как се приема от останалите служители тук? Страхуват ли се за работните си места, че роботът може да ги измести? Ами по-скоро не. По-скоро не. Може би в близко бъдеще да, но като за начало не. Въпрос от студиото, докато чуваме въпроса, може да докарате робота отново тук, за да го видим. Лора, слушам те. Любопитно дали изобщо този робот елиминира присъствието на сервитьор или има друг човек в ресторанта, който се грижи за неговата настройка, откъде до къде да отиде в момента, какво да направи, т.е. задава му команди. Да, това сега ще попитам Николай Радиков, който се приближава до нас. Кажете ни, моля ви, имаме въпрос от студиото. Този робот може ли да работи самостоятелно без човек да го контролира или е задължително да има такъв, който да го напътства? Ами на този етап специално този модел все още не, но може би в близко бъдеще да. И мисля, че в други държави вече има такива роботи, които функционират напълно сами, обслужват клиента, така че специално този не. Този трябва да бъде опериран от човешка намеса. Тоест, за да му бъде зададена команда, какво да направи. Според вас това крачка напред ли е в решаването на кадровата криза? Знаеме, много сектори се оплакват от липсата на работна ръка. Това може ли напълно да замени човека? Ами да, мисля, че на този етап може би помага, но не може да замени човешката намеса все още. Може би в близко бъдеще да, но мисля, че на този етап не. Какъв е капацитета му? Колко часа издържа? По колко часа на ден може да работи? Ами той е един незаменим помощник в нашата фирма. 8 часа, един нормален работен ден, може да функционира постоянно. Така че вие сами се убедихте в неговите функции. Той може да бъде да сервира, да отсервира всичко, което намалява човешката намеса и е в помощ на обслужващия персонал. И на финала, каква е цената на този робот и по-изгодно ли излиза за един работодател да си закупи такава машина, вместо да плаща всеки месец заплата на един служител? Ами все още за стандартите на България не излиза изгодно, но е функционално и е придобивка, която в близко бъдеще може би ще помага доста на обслужващия персонал в сектора. Аз само да искам да завърша с нещо много любопитно за този робот. Ако Бела бъде погалена за тушите, тя издава звук и мърка и се радва като истинска котка, което е абсолютна атракция за клиентите и за посетителите на заведението. Ето и мялка. Топли. Мяу. Толкова е удобно. Мяу. Продължавай. Мяу.
Чухте супер. Звука на Бела. Благодарим ти, Бела, за обслужването. Не ми докосвайте очите. Благо. Ще ти се скара, Бела. Добре, благодарим ти, Благо. Благодарим ти. Любопитно включване наистина. Разбрахме обаче, че този робот, както говорихме с моите гости, уважаеми зрители, не навсякъде може изцяло да се роботизира една дейност без контрола и без командите на човека. Квалификация на кадрите да започнахме да коментираме в висшите учебни заведения, именно по повод появата на такива машини. И още нещо исках да попитам за секторите, които са най-така застрашени от това да имат ето такива роботи и изкуствени интелекти в изпълнение на дейността си. Сега ще се върна на репортажа. Видяхме една частична оптимизация, точно това, което си говорим и тук в студиото, но времето, в което това заведение, можем да кажем, че е смарт заведение, може би е твърде далеч. Тоест, използваме изкуствения интелект или роботите, за да облекчим някакви дейности, за да оптимизираме някакви процеси, но както видяхме от самия репортаж, не е възможно все още напълно да заменим естествения интелект. Още повече в сектори, в които е нужна емпатия, емоционална интелигентност, комуникативност. Клиента много често би искал да срещне човешкото, отколкото робота срещу себе си. И се връщам на преквалификацията. Аз бих казала, че голямото предизвикателство пред образователната система е надграждането и обучението през целия живот, защото това е изключително потребно, за да може работната сила да отговори на потребностите на тази все по-силно дигитализираща се икономика. И в този смисъл, висшето образование движи ли се в тази посока, защото перманентно си говорим за проблеми в образованието, доколкото в България изостава от развитието и на технологиите, и на интерактивността като комуникация и връзка преподаване, преподавател, студент или преподавател, ученик? Веднага ви давам пример. От 2 години в нашия университет сме създали интердисциплинарни инженерни специалности, които точно са насочени към пазара на труда. Давам ви пример. Телемедицина. Това са инженери, които обслужват здравни заведения, лекари и така нататък. Софтуерно проектиране в медицината. Комуникационни системи за организация на въздушното движение. Интердисциплинарни специалности, които дават знания, умения и компетенции в различни научни области, но ние сме една бяла лястовица на фона на българската образователна реалност, защото подобни специалности, това си говорихме и в предварителния разговор, подобни специалности се акредитират изключително трудно, тъй като нашата система все още не е свикнала да разпознава тази мултидисциплинарност в обучение. Добре. Кои са секторите, понеже не ги изброихме, които са най-така под опасност от изкуствения интелект? Като казвам опасност, да ви кажа честно, вече аз не съм сигурна дали правилно го определяме като опасност, по-скоро като развитие на влизане на изкуствения интелект в тях. Аз бих използвал думата възможност. Възможност, да, добре. Защото отварям една много странична скоба, изцяло извън темата, но въпреки това е свързано с изкуствения интелект. Само преди няколко дни прочетох за новина. Български инженер е разработил в момента софтуер, с който благодарение на изкуствения интелект търси именно лек за рака. Така че може ли да кажем, че това нещо е опасно? И не. Напротив, даже виждаме възможностите. Тук да допълня само и професор Темелкова, именно в Висшето училище по телекомуникации и пощи, което тя ръководи, имат и специалност киберсигурност. Така, благодаря за поканата. Аз съм един от честите гости, които връчват накрая дипломите на завършите специалисти по киберсигурност. Така че киберсигурността със сигурност е една от сферите, която много малко ще бъде засегната от изкуствения интелект. Защо? Защото винаги ще имаме нужда от специалисти, които всъщност да могат да управляват изкуствения интелект, да внедряват него в процесите на компаниите, на фирмите и всъщност да се борят чрез него срещу хакерите, защото да, както ние, всъщност специалистите използваме изкуствения интелект, така и хакерите го използват. И тук отваряме една голяма скоба. В момента липсата на кадри в нашия сектор, миналата година много голям технологичен вендор направи естимиране 4 милиона незаети позиции. Тази година достигна 4,3 милиона незаети специалисти по киберсигурност на световен мащаб. А защо липсват такива специалисти? Защото университетите не могат да насмогнат на голямото търсене. Откъде идва голямото търсене? Всичко започва заради цената на киберпрестъпността. Тази година глобалната икономика загуби и се очаква да загуби до края на годината 8,3 трилиона щатски долара. За да дадем малко повече
прагматизъм на нашите зрители си представят всъщност това число какво представлява, брутният вътрешен продукт на България за тази година е 103 милиарда щатски долара. 8,3 трилиона е 78 пъти брутният вътрешен продукт на нашата държава. Тоест тази цена от киберпрестъпността в глобалната икономика расте страшно много. Само до 7 години, до 2030 година се очаква това число да достигне 14 трилиона щатски долара. Какво прави бизнеса? На фона на тази голяма опасност от киберзаплахите правят инвестиции. Тази година се очаква световната икономика инвестициите да бъдат около 250 милиарда щатски долара. Тоест пак вързвайки го с брутния вътрешен продукт на България, над два пъти, близо и половина, именно БВП на България. До още 10 години световната икономика ще инвестира около 500 милиарда щатски долара. Тоест това е двойно на сегашната инвестиция. И точно тук се появява именно разковничето. Тоест световната икономика, бизнеса прави огромни инвестиции, но за съжаление университетите все още не могат да насмогнат със създаването на кадри. И още един проблем – единните стандарти в областта на киберсигурността, защото много университети имат специалности киберсигурност, но много малко от университетите покриват изискванията, които са потребни за един киберспециалист на пазара на труда, за да бъде адекватен. Така че тук опираме отново до регулаторната роля на държавата по отношение и на тази специалност. Даже това си говорихме, че както правото е държавно регулирана професия, така може би трябва да се замислим и за други подобни специалности, които трябва да попаднат под регулацията на държавата относно единния стандарт на подготовката. Точно това си говорихме всъщност в предварителен разговор, че защо не е киберсигурността да бъде именно държавно регулирана, както при правото, завършвайки в различни университети право като специалност, накрая имаш държавна изпитна комисия, за да ти даде така нареченото светло за за юридическа правоспособност. Ами в случая няма значение в кой университет си завършил, може да има държавна политика, държавен орган, който накрая да акредитира там, където си завършил, че ти имаш наистина стандарта и образованието и качеството да можеш да извършваш тази дейност. Това не е наша идея. Това, например, е стандарта в Израел, които са едни от най-добрите специалисти в областта на киберзащитата и киберсигурността. Така че ние можем да привнесем успешната практика. Ами дано да вземем добрия пример, да. В смисъл опита отвън да си го привнесем тук у нас. Връщам ви на финала на нашия разговор на акцента, с който започнахме всъщност с тези 23% работни места, които ще бъдат закрити в следващите 5 години в Европа заради изкуствения интелект. Трябва ли да се плашим или не? Да обобщим някак всичко това, което изговорихме до момента? Или напротив? То е възможност. Не мисля, че трябва да се плашим. Просто трябва да надграждаме себе си непрекъснато. Застрашени, както казахме, са дейности, които са рутинни, които се повтарят многократно. Може би те ще бъдат изместени, оптимизирани от страна на машините, наобщо казано, автоматизирани. Но онези, които надграждат своята компетентност, онези, които се обучават през целия живот, няма нищо страшно да сменят и професия, но те ще бъдат адекватни, ще бъдат достатъчно гъвкави, достатъчно адаптивни на пазара на труда. Добре, финални думи, господин Тулев, и от вас. Професор Тумелкова каза всичко в обобщение. Аз единствено това, което мога да добавя, да дам някакъв практически пример. Позиции в момента, професии като анализ на някаква информация, като маркетинг специалисти, като специалисти в туроперирането, например, които, както каза и тя, извършват машинални, еднодневни, едни и същи дейности всеки ден, те ще бъдат заменени. Затова тези хора, които се занимават с такива професии, още сега, веднага трябва да помислят как могат да разширят своите познания и по-скоро да развият своите компетенции в управление на изкуствен интелект и на софтуер, който да може да подпомага всъщност тяхната дейност. Добре, благодаря ви много за това, че бяхте тук и бяхте наши гости. Продължаваме, разбира се, да следим този въпрос, така че, както се казва, до нови срещи. До хубави и светли празници да имате и живот и здраве до година с нови сили. Ще видим как ще се развива и с какви темпове още и още този изкуствен интелект.